Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Fortnite. Където трябваше да играем по принцип криеница, но ще разберете какво се случи, малко се бяха наговорили докато аз не слушах. Преди да започнем, ако искате още на Fortnite и какво по-точно желаете, може да напишете долу в коментарите и разбира се да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. И най-добрата новина за вас днес в 16.00, точно когато е качен този клип, аз ще бъда наживо в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието, така че идвайте да се забавляваме. Ще играем Minecraft пакта, GTA 5 Roleplay, 5M мини-игри, най-вероятно GTA паркури и като цяло имаме цели 8 часа, така че можем да играем адски много неща. Освен това, от сега нататък обмислям почти на всеки лайв да правя раздаване, като има възможност да започна от днес, така че ако искате да разберете, просто елате. А сега ви пожелавам приятно гледане. Как викаш на родителите си, брат, по имена? Во! Да, най-кринч нещото на света. Трябва да викам на баща ми, Тодоре! Тодоре! Тошко! Аре, конца на приго и го запиши! Тоше! Какво става тука? Той го няма вкъщи. Краси! Дай го. Не бе, кола! Иляне! Иляне! Нема са да му викам Илян. И кога и защо му викаш тате? Като нормален бял човек, а не Иляне? Много рядко. Аз си на всички им викам по имена. Красимиро! Красимиро! Аре, кажете какво бе, не слушах! Ще разбереш. Ама ще играете ли? Ще играем. Пиша в Дискорда кой ще участва. Давай, пиши, ти пиши в Дискорда, нека да се събира те за криница да си играем. Да, тая реди поне да пуснем креатива. А ние с колата ще играем! Добре! Мах, поменяме кефи, защото контролира едно чужовище, дето като Годзил. Ох, монстре, ти с твоите създания. Къде скачаме? Ей, тука! Аз скачам в обръча. Тука! В обръча. Къде е тука? Това не е обръч! Това е космически кораб. Скачаме! А къде скачаме, бе? Слърпито. Монстър отива някъде да се кри, нали? Да, абсолютно. Добре. Абе, там нещо блести в червено, коце! Някакъв чук. А не са три. Да, защо това е... Е, това е НЛО. Един човек под мен. Чакайте, аз един кацна на някой от тези НЛО-та. Той е обърна. Умираш. Не, не умираш. Не, просто караш го. Караш, да. О, тук имаш част. Скочете в тия страничните част, не скачете на най-голямото. Да, някой че го направите. Дойдох тук при някакъв друг от нашите. Цепят се. Чакай, брат, аз не мога оцеля. Ужас, лошо ми е. Датски. Не мога да си държа мишката право. Така. Ай! Помощ! Помощ! Вземе извънземно! Фокс! Къде си? Във въздуха! Там има човек! Къде ме носиш, бе? Монстър, тук има кенев за тебе, между другото. Аз съм вътре в къщата, елана съм. Абе, аз чакай, забравих, че не ми сваля кръв. Е, там има човек, там има човек! Окей. Пати, то ми скара къла. Не, не има в къщата ми. Лама! О, маняци, аз съм... Абе, това... Много добра. Какъв е това там, бе? Започвам да билдувам, как да... някакъв ме стреля, NPC ме стреля, помощ! Нямам нищо. Оле, майко... Като неандерталец съм. С 4 патрона съм, пичове, помогнете ми. Идвам, възте, къде е това? Ми той е NPC. Имаше лама. Къде бе? Чакай. Къде бе, кажи ми къде. Ми е тука някъде, брат, аз не мога го маркирам. Тука, бе. Има чест! За то чест трябва да го отворим всичките лата. Абе, то не мога убия, бе! Е, нищо не ми дае, букук! Чакай, не пивай амото, моля ти се! О, тук да се хилме, ара да се хилме тук. Аз е тук обикаме. Телефона, бате. Това, какво е златното? Злато. Така. Още един убих. Леле, аз ги чупаме. Браво е, Фокс. Бе, браво, Фокс. Чупиш някакви хора, дето не знаят как да си държат мишката. Да, аз не знам. Фокс, убил си един човек. Какво се таковаш? Двама убих. Не, аз съм убил двама. Не, аз убих двама. Чакайте малко, тия Viva.com.
Виваком! Ебати! А! Сапа Виваком не харесва. Знаеш какво? Изпращат ми SMS от Виваком, да, че трябва. Номера ми е некоректен. Айде, че ми изпращат SMS-а! Как? Откъде ви стрелят? Не знам. Някъде, от фокса ни. Елате да отворим това! Трябва сме и четиримата тук. Идвам. НЛО, НЛО, НЛО! Май са в НЛО-то. Танах пипируда. Дзингер, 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 дзингер. Дайте да отворим честа. Не бе, брат! Отвори го, отвори го! Трябва да влезеш, стой. Не бе, Фокс, не го чупи така, бе! То си показва, застанете всички, трябва сме около него. Да, стой сега. Удри там, къде ти показва. Не насякъде, бе, монстър, бе, не насякъде, бе. Не мога го отцеля, мръдни, бе! Аз нямам нищо. Айде. Да. Ох, маре, че сте... Бяре, бе, Фокс, мръдни се. Добре, още един удар, май. Айде, бе, игра с капара. Бе, Фокс, стига, бе. Айде, бе. Да, пан арма. Мале, че сте... Аре, ама мръднете. Айде! Иса! Нищо! Базука! Базука не. За мен! Искам злата! Базуката. Искам базлатата! Не! Айде, няма базука за тебе! Аз имам, аз имам! Базука! Златна базука! Оф, мизерници! Някой зени, пълбай, айде да се возим! Зоната! Чайте, това не мога ли го хвърля? Искате ли проня? Бързо към качвай зоната! Се, Фокс. Я, това е двуместно! Ужас! Дай ми я, Фокс! Бум. Цялата ми я дай, всичко ми дай. Бързо към зоната, че сме дали. А, не ми го давай, аз имам фул. Пак какво е? Си отзад. Аз съм отгоре, монстре. Добре. Айде, бургазлийски тираджия, тръгвай. Не ме гази. Ох. Сете, колеги. Монстре. Гледай го, бе. Ако ме изпускаш, може и да се кача. Е, чакай, изпусна човек. Браво. Коцото ще е най-отзад, коце. Ще си фарям материали. Давай зона. Давай, че сме убили трима човека. Това е точно първо. Мидъл маус бутона. Къде бе? Как се слиза? Идвам. Ето е. Каза. Как слиза? Е! Те ще умрат, коце. Ами, тъпо. Аре бе! Е, не! Помощ! Помощ! Идва Фокс. Майко, какви сте слави. Идва Фокс. Монстра, що го убиве, брат? Трябваше да го шейкдаунем. Е, не е пука, какво е шейкдаунът. Нямаме време, между... Брат, има някакъв грозен пъмп. Той е някакъв супер трекър, да ти имам Fortnite кидото. Просто е по-добър от тебе. Да, кринч кидо, фарма и Fortnite. Не, не, фарма и Fortnite. Няма и пихилчета обаче. Бе. Много са добри, Фокс. Къде ги гледам? Браво! Защо не взехте карта на Фокса да го съживиме? Вие ме умни ли сте, какви сте? Ти шо няма за, ти си про Фортнайтър тук. Ама... Брат, това как му цели мизерно? И сега най-ново да умра заради тебе, монстре. Заради мен. Ами да, защото си изоставил тира катапанар. Тичай, коце, тичай. Между другото, ти имаха живи приятели, ето го приятеля му. Виждам ги, ето там си. Минус 20? Имаме проблем обаче. Лошо. Чакай. О, сериозен проблем. Е мой сериозен проблем. Би го сдължи. Апка. Бум. О, тя ще... Умря. Добре, мъртъв. Стой. Някой. Така, той пътува надолу. Ей, 8 кила сме, добре, браво, добре сме. Трябва ми медкит. Имам само един кил. Не знам. И на мен ми трябва медкит. А, чувам кокошка. Вика, дай медкит. Някой има ли ракети? Няма, за позука, ракети. Брат, трябва ми нормален шотгън този от... Ей, зоната! Зарязвайте всичко! Лодка, бързо! Бързо зоната! Защото ме стреляше някакъв човек. Брат, не, и лодката няма да ни помогне. Знаете ли какво? Имам лаунчпад, тройте. Как да няма да ни помогне? Дай. Имам лаунчпад, имам лаунчпад. Качвай. Добре, те верно. Аз забрах, че ги добавих. Няма да стигнем иначе. Лаунчпадът са от началото на играта. Да, но ги махнаха. А, Васе? Вода! Вода! Бах ти вързане, Бокук. Само ще ви кажа, че... Василе, майната ти, качвай се! Веднага се качвай, Василе, дразниш ме.
Бързо идвай. Качи се. Ако искаш да оживееш, се качи. Чакай, имаме аутист. Бързо го съживи. Защиви го веднага. Имаме аутист. Стой малко. Не бягай, бе! Не, лечението ме взима. Какво е, брат, че умрем, бе? Иди, райси се! Ама стига си движил, бе! Лечението ме дърпа иначе. Брат, и ме дърпа, ще падна! Паднах върху лодката на... Бързо, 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 качвай се! Аре, бе! Айде, стани, качвай се веднага! Кво стана, бе? Не, бе, не по течението, бе! Кво се е, умираме? Кой е, но? Кво стана, бе? Отсак, много добър шофьор. Мъкни! Давай, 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 на 40 кръв съм, Коце! Хилвай се! Нямам, нямам! Брат, защо тая лодка вече се кара толкова трудно, бе? Или ти си рекадърен просто? Защото те е Fortnite лодка. Ма не, преди се караше по-лесно. Чакай. Добре, течението ще ни отведе оттам. А някой има ли медкит, нещо? Едно. Нямам. Едно. Ох, лошо. На 30 кръв съм. Поне имам шилд. А, нямаме гориво май. Пред нас. О, не. Не трябва да се бием. Споко, споко, споко. Слизай! Идва ни, идва ни. Тям да го убия просто. Опа. Браво, Коце, има ли хил? И са тя глигани тука, бе. А, глиганите мога да ни хилнат. Това какво е, бе? Какво е това, бе? Някаква селка, помощ! Нападна ми, главата ми хапе! Помощ! Бързо, зоната още не сме. Абе, имам нещо на главата! Яс! Брат! Махай ти го! Абе, хилвате, бе, хилвате! Стора сте взели хилвате! Аааа! Аз се взех медкит, не знам за вас. Да, мене ме пребахте. А, идвате с кола, ръшкът ни с кола. Аз не съм ли в зоната още, бе? Махай се от тука, дебелак! Чакай. Трябва да ми такова. Ракети. Не ме стре. Човек зад нас! Коце! Аз хилвам, аз хилвам пък. Коце, то с колата! Не. Не бе! О, почти го убихме, почти го убихме! Айде, не. Браво, Коце, го убил, отивам да му взема нещата. Хора стрелят монстъра! Чакай малко. Чинах. Ооо! Това на човека при мен. Така. Коце, идвам! Брат, какво е? Абе, това е ужасно, бе! Аз нямам метки, нямам... То падна! Мира, уби го! Шадъл кекс. Стой, стой! Помощ! Идвам, Коце! Нокнат! Абе, брат, това ме дразни. Имам RPG, 20 живота пред тебе. Уби го! Дигай ме! Трима нокнати! Браво, бе! Йее! Коце, биеш ли се? Браво, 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 бихме ги всичките! Ракета ми трябва! Абе, това нещо, кога ще ми се разкара от главата? Нещо колко много ми причи, брат. Не знам. Чакай. Медкит, лаунч. Добре, аз имам. Аз имам снайпер вместо RPG, защото нямам такова. Някой има ли ракети? Хубава помпа. Брат, не е една хубава помпа тук. Добре. Абе, това ще се разкара ли от тъпата ми крато? Я някой не ма стрелне в главата, май ще се махне. Монстър е, монстър е, моля те. Стой! Оцели ме го. Готово. А, ето най-накрая. Така. Пахките потията. Айде. Пушката ми още е синя. Някой има ли нормален... А, нормален шотгън. Давайте, зоната, зоната, зоната. Брат. Зоната, бе, хора. Искате ли да лаунч паднем? Искате ли да лаунч паднем? Тя е бърза... Не, тя е бърза колкото нас. Добре, оставим патроните за това. Добре, аз си без това нямам сна. Имаш ли ракети? Стой. И патрони за райфъл ми трябва. Нямам ракети, а малко за райфъл. Колко имаш за райфъл? 53. Добре, сега ще ти фърля, стои. Нека влезем в зона само. Аз ще лесно продължете до... Ние забравихме, че Фокс съществува. Не бе, чакай бе, Фокс... А, няма къде те ревайвнем. Еми, значи... А, чест! Ако някой го отвори... Там се пукат, там се пукат! Тежко. Коце, къде си? Елар ти остава патрони. Тебе. Ето ти патрони, 50 ти оставих, нямам повече, имам още 100. Къде ми оставя от? Маркирах ти ги, бе! Да, бе, бързо, бързо, тука се пукат!
апарат стои, че не мога да... Че умра? Как ще умреш? На 20 съм. Няма да умреш, зоната е бърза колкото тебе, какво правиш? Монстър е! Ей, това правя, че не мога мина. Той не мога да се катери, брат. Не мога да стоя на Fortnite, няма и да ме кара да стоя. Коце, къде си? Ще трябва да дигнете. Не можем, Коце, вземи това, Коце! Може и Коце! Ма си имам фул. А, не си фул обаче. Стой. Ето, вземи си го, сега ще имам 3 меткида в мене. А, добре. А, в къщите са тука. Петима са, ние сме да. Двама. Па ще го взема за монстра. Монстра е ползиш ли? А, what the fuck. Дай ми го, дай ми го, дай ми го, дай ми го. Как да използвам? Дай ми го, имам само един. Оба чай. Айде. И монстра е ползиш, ще убера айтемите някакъв катер е вайвене, но ще ти взема катер и така. Така някъде тук. Видя... Василек, не го ли видя? Тука трупове, къде бе? Някъде в къща. Къде? Той играе на ниски графики, брат. Мъртъв, той е бак ти. Един стрелят, а ето го там. Остави ми го, остави ми го, остави ми го. Ето го другия. Баракът Василя. Къде? Рип. А, това човек ли беше изобщо? Да. Много а не, това е, това е NPC, това е NPC. Убит. Нещо ме стреля. Коце? Ние сме. Две в две сме. А, само дето си нямам идея къде са. Даже а, две в едно сме. Какво ни стреля? А той е с това ли бе? Ням. Коце, бой! Брат, това почти... Майко мила, къде ме изстреля? Коце, бой по НЛ-то, бе! Добре, падна. Бой, че ми звъндаха. Чай да се хилна малко. То къде? А, това е... Това е извънземно, бе, брат. Това дори не е човек. Стой, нямам патрони. Имаш и за райфъл патрони. Не, ей ти патрони за райфъл. Чакай. А, в къщата, ла. Кима как то пич кемпи някъде? Дропнах ти хит тука. Аби има ребут ван, можеш да го ребутнем. Къде? Еми там, а, но... Ох, само той не е тук. Не, по тебе ще ребутнем, тъпли си. Вие не ми взехте картата. Взех ти я. Ама, не, то няма смисъл! Аби ще живиме да нека да го потърся, аз ще вляза да го търся някъде без това няма да имам нищо. Ще се самоубия за да го намеря. То някъде се скил, Мишка! Да бе, сам монстра много добре знае къде. То от тя дето... Ето го бе! Остави ми го, остави ми го! Моля ти се! Моля ти се! Добре, не бих му с Тетрис. Нееее! Монстъра го уби, дето нищо не направи с пистолета! Нали? Браво, монстъре! Хелло! Мизерни, дори не го видях! Изи пизи! Уф! Чак не мога да повярвам, че успяхме да спечелим игра с монстъра и Фокса, дето не са пипали Fortnite от... И аз не знам кога адски много време, но все пак беше доста забавно поне за мен. Надявам се и вие да сте се забавлявали. Ако е така не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.